Здравейте, аз съм Еми. Аз съм коуч, професионален вдъхновител и консултант по личностна трансформация. В предишното ми видео ви разказах за смеха и как той може да ви вдигне енергията. А сега искам набързичко да ви разкажа за още един начин, по който можете веднага да си вдигнете енергията. И също така още 10 други начина можете да намерите в моята книжка за повишаване на енергията. Можете да я видите на coachemi.com или отдолу в описанието на видеото. Всъщност начина, за който искам да ви разкажа сега, го няма в нея. И той е студен душ. Знам, че много хора няма да им хареса тази идея. Аз също съм супер зиморничава, много мразя да ми е студено. Зимата ходя с по 2-3 пуловера и така нататък. Но сега ще ви кажа един много лесен начин, дори за хората, които много мразят студа и студената вода, да започнат да правят това нещо и да свикват с него. Но най-напред да ви разкажа защо е толкова хубаво и полезно. Студеният душ всъщност прави една гимнастика на кръвоносните съдове. Когато се полеете с студена вода, кръвоносните съдове се свиват рязко от студа, след което обаче тялото ни има тази система за регулиране на температурата и след това веднага разширява кръвоносните съдове на това място, за да може да има по-голям приток на кръв и да се затопли. И всъщност се получава това свиване и разширяване, което е хем гимнастика, упражнение, хем помага много за изчистването на кръвоносните съдове. Затова това е, освен че вдига енергията, защото студа, всъщност след това ви става топло, точно поради тази причина, че всъщност се увеличава притока на кръв. Но и това е много полезно за цялото тяло, за изчистване. И сега как точно го правя аз? Когато съм в банята под душа, вече когато приключвам душа си, първо се загрявам с по-топла, по-гореща вода, известно време, минутка-две. И след това вече ми е горещо и ми се иска студено. И тогава много е лесно, пускаш студената вода, но не се поливам цялата, а просто поливам краката до горе до бедрата, поливам си ръцете до рамената и лицето наплисквам, като ако си ми е косата, поливам и главата малко, защото е много полезно и за скалпа, и за косата. И се получава супер забавно, защото когато идва студената вода и ти поливаш след края си, и ти става смешно всъщност, защото реакцията е първия момент, след което ти става супер забавно. И правим това два пъти. Поливам единия крак, другия, ръцете, лицето и още веднъж, просто за по няколко секунди. Сега и постепенно се свиква и вече става приятно и дори за повече време, след което се наплисквам и тялото, не го поливам директно, но вече започнах и това да правя. Всъщност става все по-приятно и след това ти става горещо. Ако съм се изкъпала с горещ душ и с гореща вода, като излезна след това от банята ми е студено, защото съм се загряла, навън температурата е малко по-хладна. Докато когато се полееш с студена вода, след това като излезеш навън ти е много топло. И всъщност е много приятно, така че дори да не обичате студа, опитайте само за няколко секунди и ще видите невероятен ефект. Освен това ще имате супер много енергия и ще се заредите много. Това е от мен за днес. Свалете си книжката, за да видите още 10 начина за повишаване на енергията и да имате феноменална енергия. И ще се видим скоро пак!